Колко закачат. Я да заобиколим. Това е Симона от София, ден и нощ. Имам топка, вижте. Вижте. Ще го кача в YouTube. Вижте. Вижте тук. Лище. На обувка. Ето на топка. Пак. Топка, станошка. Така. Ето я колата. Ето я. Ето е Симона. От София, ден и нощ. И това ще бъде най-хубавия клип. Сега се обикаляме, за да я срещаме отново. Ето го Атанас. И това съм аз. Искам да я гушна. Да питам дали някой друг от София, дали ще ме върна. Това е Симона, това е колата. Хайде да питаме. Да видим дали някой друг ще идва на бърна. Да. Айде, аз. Дали някой друг от София, дали ще бързо. Айде бързо. Не. Това е колата на Симона. Не, бързо. Ще почукам на секунда да отваря. Айде бързо. Ма ти ще питаш. Айде, моля. Няма аз. Нали уж? Къде тя? Можем? Някой друг от София, ден и нощ ще идва ли във Варна? На Ботевата гринка. Чао! Чао! Обичаме ви! Снимах я, ще кача в YouTube. Значи, аз видях Симона от София, ден и нощ. Полина, Здравко, Симона от София, ден и нощ! Видяхте ли каква е готина? Много яко! Казвам ми чао! Това беше Симона от София, ден и нощ. Моля ти си водете. Атанас, Здравко. И полите го видяха. Топката. Станошката ново показвам. Друг вид. Лищея. Ето. Здравко. Полина. Атанас. Мария. Атанас. Полина. Уху.